Днес е Димитров ден. Православната църква чества паметта на великомъченик Димитър Солунски. Според народните представи от Димитров ден започва зимата. Народната поговорка гласи: Георги носи лято, Димитър зима. Според легендите, свети Димитър е покровител на зимата и студа и е по-голям брат на свети Георги. Той язди на червен кон, а от дългата му бяла брада се изсипват първите снежинки. Дойде ли Димитров ден, идва и снегът, казват българите. Затова на този ден стопаните прибират ралата си на сухо под стрехите и подреждат дървата си за огрев. От Димитров ден започва подготовката за така наречените миши празници на следващия ден. През това време жените не трябва да подхващат женска работа, да шият, да тъкат, да предат или плетат. Не се взима в ръка нито хурка, нито вретено, за да не се разсърдят мишките и да не проядат всичко работено през годината. И за мъжете има някои забрани през тези дни. Да не загребват жито от хамбара, да не ронят дори едро зърно от събраната царевица. Те трябва да замажат скал хамбара, праговете на къщата, ъглите и кошовете, вярвайки, че така замазват очите на мишките. Обредната трапеза е курбан от овче месо, гювеч, яхния от пиле, пита с ябълки, варена царевица, печени ябълки и тиква. А ето и поверията за Димитров ден. В старопланинските райони стопаните следят на Димитров ден по лазника, т.е. госта, който пръв ще прекрачи прага на къщата. Ако той е добър и имотен човек, вярват, че идващата година ще е здрава и изобилна. Ако срещу празника месечината е пълна, пчелите ще се роят и кошерите ще се пълнят с мед. И манярите вярват, че в нощта на Димитров ден небето се отваря и заровените жълтици проблясват със синкав пламък. Повод да почерпят днес имат Димитър, Димитрина, Деметра, Димо, Дима, Димка, Димитричка, Димчо, Димана, Драган, Митко, Митка, Митра, Митрана и Мита. Честит празник на всички именници!